Отвъд капризите на времето, новото затваряне, отпор срещу пандемията, но и поредно изпитание за редица браншове у нас. Какви ще са последствията, поканихме за коментар по темата Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал, и Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа. Здравейте! Добро утро! Одобрявате ли това повторно затваряне и какви очаквате да са загубите и последиците? Аз сега, като идвах насам, си мислех за това какво беше миналото година по същото време. И ако сравняваме с това, което сега, колкото и не винаги да си даваме сметка за това, разликата е огромна. Миналото година това, което се случи, ни свари по бели гащи, не знаем какво да правим, въртяхме се така като шугови овце. И се предприеха някакви мерки. От днешна гледна точка нещата изглеждат много по-подредени, но и много по-объркани, защото пък ни чакат избори, нали? И водим целият този дебат в една политически замърсена среда, в която трудно може да стигне до някаква обективност. Във всеки случай, аз не съм чак такъв песимист по отношение на очакванията, но мисля, че господин Велев, който е пряко ангажиран с индустрията, ще може да направи по-прилични прогнози. Оптимист ли сте, господин Велев, или, както каза господин Манолов, и този път ще бъдем хванати по бели гащи? Използвам просто неговата метафора. Ако пак продължим с спомените, ние миналата година през пролетта стигнахме до блокади, затваряне на градове, огромни опашки по границите при предвижване на стоки. Надяваме се това да не се случи. Няма такива анонси, и такава потребност. Не бих разсъждавал от медицинска гледна точка дали всичко се прави както трябва. Отражението за икономиката... Какво ще е? В миналата година пролетните прогнози бяха много по-песимистични от есенните. Сега имам усещането, че този оптимизъм, който се появи на есен, ще се в известна степен притъпи. Защо? Защото не стихва пандемията и тези режими на работа старт-стопни са доста разрушителни за бизнеса. За кой са най-разрушителни? Нали си представяте, или не си представяте колко трудно започва след дълго преустановяване работа едно предприятие. Това е първоначално зареждане, което при всички случаи е скъпо. И когато не се знае за какъв период се осигуряват материали, ресурси, и внезапно се спира работа, се получават много по-големи загуби и много по-лош резултат, отколкото при една ритмична работа. Какви биха били загубите от това затваряне за 10 дни и за този период от време трябва ли да има компенсации? Нека да кажем, че затваряне на индустриалното производство не се предвижда. Това не съм чул такова нещо, а то го и няма. Ще бъдат затворени тия бизнеси, които със сигурност ще пострадат, свързани с услугите най-вече, ресторантьорство и така нататък, при които то не е феномен, разбира се, но този процес също е валиден, за което говори господин Велев. Там не е да натиснеш едно копче и да тръгне. Ресторантът е едно предприятие. Да. Нямам предвид индустриалното производство, а тези предприятия, които се затварят. Така, фитнеси, така. Театри. Макар и да става по-бързо, отколкото в едно индустриално производство възстановяването, но така или иначе ще бъдат ударени по този ред. Сега аз ги разбирам и тях, че в тая несигурност, нали, от днеска за утре 10 дни, сега те говорят за 15 дни, обаче 15 дни е преклено дълъг срок в рамките на тая вирусна динамика. Е, сега тук с нощи чуваме за пак някакъв нов вирус от Франция и аз вече съм твърдо убеден, че ние няма да живееме без да ни се появи някакъв нов вирус от някъде си, нали? Не знам защо, но вече поне, как да кажа, степента на ненормалност в главите ни намалява. Някак си ги приемаме по-спокойно тия неща. Не знам дали е за хубаво, пропо. Аз подавам отново към господин Велев и икономическия аспект. Ще има ли бизнеси? Ще има ли предприятия? Ще има ли ресторанти, заведения, които няма да могат да отворят повече след тези 10 дни? Вероятно ще има.
границата къде минава? Вижте, материални ценности, добавена стойност, стойности изобщо се създават в производството, в индустрията, селското стопанство, строителството. Останалите сфери те се преразпределят и потребяват. И затова е особено важно тези сфери, в които се създава стойност, да работят. Да работят добре, за да имат пари в хората, за да си ги изхарчат в ресторантите един ден. И ако не работят пък тези, които произвеждат храна, няма да има с какво да се храним. И съответно лекарства и така нататък. Така че не трябва да се ревнува тук кой бизнес работи и кой не. Но този, който не работи, трябва да бъде адекватно подкрепен. Как? Трябва да бъде бързо подкрепен. Къде е най-спешната нужда? Най-спешната нужда е при тези, които са затворени напълно. Но нужда от подкрепа има и при тези, които са свързани с тях и имат голям спад на продажбите. Всъщност за тях подкрепа за постоянните им разходи няма. Мерките 60 на 40, 80 на 20, 75 на 0, те продължават да работят. Трябва ли да станат дългосрочни или безсрочни? Имаме уверенията. Те по същество са, това удължаване през месец-два на тези мерки ги направи практически безсрочни. Друг е въпросът, тук съм сигурен, че ще му подкрепим. До края на май са в момента като решение, докато временната рамка на Европейската комисия позволява такава държавна помощ до края на годината. Тоест от 1 юни би следвало да се разработи по-добър дизайн на тези мерки, за което ние от отдавна настояваме. Трябва да се подкрепят отсъстващите доходи за времето, което не се работи при спад повече от 20%, но и тук биха се реализирали икономии спрямо сегашното положение, но трябва да се подкрепят и постоянните разходи на компаниите при по-голям спад на продажбите от порядъка на 30%, това, което в момента не се прави. Реалистично ли е това, господин Манолов? Аз пък попаднах на информация, че ако епидемията продължава да се влошава, ще има огромен риск и за бюджета. Логично, връзката е пряка. Там, където се затварят доходоносни за фиска дейности, логично и фиска да пострада. И какво става с заплати, пенсии, обещания, че ще ги вдигаме? Ми ще видим какво става. 1200 лева заплата след 4 години. Това преди малко споменах, че тази замърсена среда, в която се води този дебат, тя е замърсена, защото има избори. И тя ще продължи да бъде замърсена поне до президентските избори. Все едно какво ще става през това време, нали? И до тогава няма да може да се говори нормално по всичките тия теми, за които вие приказвате. А тия приказки сега с числа, нали? Известно е, че най-много се лъжа след лов и преди избори. Така че аз не внимавам в тия числа, които се разхвърлят в пространството. И аз реших за моята организация тая година да не участваме в тая надпревара предизборна, да си приказваме с този. Добре, опитайте се да се абстрахирате от политиката. Не и може, дайте как прогноза. Да се абстрахирам? Как да се абстрахирам, като не мога? Как? Средата за дебат, както казах, не е нормална. Добре, подавам топката тогава към господин Велев. Ще се окаже ли проблемно за бюджета цялата тази криза, в която сме? Бюджетът, който е сметнат при прогнозирания ръст, вероятно при по-тежко развитие на кризата ще направи по-големи дефицити от планираните. 4-дневна работна седмица, за такава се заговори в Испания. Смятате ли, че у нас е приложимо и към двамата въпроса и така да завърши? Зависи как ще го погледнем в рамките на тези локдауни, в рамките на тази работа от къщи, нали, да не употребявам този англицизъм. Ние по същество сме някъде там. Ако се премери на годишна база, нищо чудно да се окаже, че сме работили 4 дни в седмицата. Финални думи от господин Велев. Ние имаме добра финансова дисциплина, с което не трябва да прекаляваме. Бели пари за черни дни се събират, сега са черни дни. Вижте, в Франция гласуваха наскоро нова подкрепа за икономиката и хората в размер на 20 милиарда евро.
Там е 40 пъти по-голям брутния вътрешен продукт. Трябва ли да се сравнява ситуация? Да, сравнявам за това дела на 40 и се получава... Половин милиард евро. Хайде да съобразим паритет на покупателна способност. Половин милиард лева. Това е нов транш. Октомври месец имаше 10 милиарда евро. Същата тази Франция. И така в останалите държави. В Съединените американски щати 1,9 трилиона, което е приблизително 10% от брутния им вътрешен продукт. И какъв е извода за България? Нашия брутен вътрешен продукт е 120 милиарда. 10% са 12 милиарда. Според повечето прогнози... Сега е момента целево таргетирано да се подкрепи бизнеса и хората. За съжаление... И парламента не работи, за да се направят необходимите промени. Това ще ви кажа, че... И това, което казах, според Боже Иманов... Прогнози, едно от първите занимания на следващото правителство и Народно събрание ще бъде актуализация на бюджета. И разговорът остана с отворен край. Благодаря ви много за този коментар.